Конкурсът се провежда по повод 7 юни, денят на отворените врати във Висшия съдебен съвет. Съгласно регламента, право на участие в конкурса имат ученици от 8 до 12 клас от цялата страна. Нашият град бе представен достойно от Ева Обесникова, която тази година завърши с пълно отличие гимназията с преподаване на чужди езици Йордан Радичков. Есето ми се казва Опасно откровена. И съм писала като цяло за това как се подценява съдебната власт, как медиите по един начин я показват и повечето хора смятат, че тя е най-корумпирана, че там има най-много несправедливости. А не е така. Как съм написала в есето си, съда е последната крепост на демокрацията. Освен на грамота, която получих, фотоапарат, за който съм много доволна, беше уникален, страхотен подарък. Подарък, който да запечатва бъдещите и спомени, като тези в Москва, където е приета да следва. Спечелих пълна стипендия, където ще уча международни отношения в президентската академия. Ти си и пълен отличник на гимназията с преподаване на чужди езици Йордан Радичков. Да, пълен отличник, всяка година, 5 години поред. Затова искам да благодаря на моите учители, които винаги са ме подкрепяли, и в тази връзка за есето искам да благодаря на моя преподавател по литература, господин Петров, благодаря ви много. И също така исках да благодаря на общинския съветник, адвокат Цецо Иванов, който винаги ме е подкрепял. Ева се развива успешно и в спортен план. Младото момиче играе в футболния отбор LP Суперспорт, който този сезон се класира трети на държавното първенство за жени. След като отида в Русия, надявам се да продължа с футбола. Като съдия знам, че сигурно ще продължа. Тези дни успях се класирам за семинар в Франция под егидата на FIFA и нямам търпение да отида, да се запозная с други съди, да обмениме опит, защото аз наистина искам да се развивам в тази посока. Сигурно ще се намерят хора, които да ме сметнат за луда, но аз наистина си мечтая да променя света към по-добро и вярвам, че е възможно това да се случи. Аз знам откъде трябва да се започне. В природата от генетичния код зависи развитието на целия организъм. Светът има нужда от промяна на генетичния код на източника на властта, казва младото момиче, за своята най-голяма мечта.